Напомням ви за намалението на любимите ви преносими електрически блендерчета. Това са блендерчетата. Те си идват с два комплекта чашки с капачета. Това са чашките, като вътре в чашките си поставяте всичко, което искате да блендирате. Закрепяте към блендера, включвате блендера. Получаваме много въпроси за това как се включва блендера. Като го натиснете веднъж, няма да се включи. За да се включи, трябва два пъти бързо един след друг да натиснете. Смелвате каквото искате да блендирате, отваряте и си поставяте, ако желаете, капачето отгоре, което превръща купичката в бутилка преносима с капаче, която последния начин се затваря, за да не протича. Идва си с две такива чашки за изпът и в момента е на хитово намаление на 30 лева, няма такава цена. Това тук са единствените бройки, които ни останаха от блендерчето, така че ако се чудите дали да си купите, побързайте, защото много бързо свършват наличностите. Както ви казах, само сега на цена от 30 лева за поръчки, телефонния номер или директно в сайта ни.